Това е демонстрация на функционалност, която разработих за онлайн магазина на мой приятел. Решихме да имплементираме така нареченият Vibe Search, което всъщност е Image Similarity Search, който позволява на клиентите да търсят както по ключова дума или по описание на продукт, така и по снимка на продукт. Например, ако кликна на тази снимка, ще ми покаже подобни продукти. Също така позволява на потребителя да аплодне картинка и да му покаже подобни на нея артикули. Това е изключително удобно за търговците, които примерно са закупили веднъж някакъв артикул и искат да го закупят отново. Просто трябва да го снимат и да го качат в сайта и ще им излязат всички подобни, също така и нови артикули. Също така тази функционалност е изключително удобна, когато търсим подобни продукти. Не искаме толкова да ни пречи цената, ами търсим визуално сходство. Имаме референтна снимка, от която искаме да потърсим. Ето пример с влагомери. Независимо от различните форми и тип, вади всички подобни снимки. Можем да се прехвърляме и на други типове артикули. Веднага намира подобните. Работи изключително бързо. В момента в тази база данни са 50 000 артикула и е стартирана локално на лаптопа ми, който не е особено мощен. Разбира се, може да търси по ключова дума. Ако имате нужда от имплементирането на нещо такова във вашия онлайн магазин, свържете се с мен. Това може да бъде пуснато като външен микросервис. Необходимо е да се аплоднат в него всички снимки, за да може да ги индексира. Като в случая търсенето е и по снимка, и по описание, и по сходни цени. Могат да бъдат добавени филтри по цена, по материали и така нататък. Може да бъде екстендвано много.